Мнението ви за този матч и с какво беше по-различен от този предишния, който загубихте? Еми, аз директно ви отговарям, че този шаблон, който го има, че матч с матч не си приличи, и то естествено беше по-различен матч. Мисля, че в тази среща Левски влезна добре и около до 25-та минута ние имахме поне 3 ситуации, които можеше да ги развиеме по-добре, но не се получи и след това вие видяхте, направихме две фатални наши грешки, които естествено Лудогорец ги материализира. Доволен ли сте от представянето на младите момчета днес? Тези момчета трябва да се каляват в такива мачове, така че аз съм доволен от желанието, доволен съм от това, което те направиха, нямаха фатални грешки. След първите впечатления от тях, колко боеспособен Левски може да се изгради около юношите на тима? Значи, ние искаме и това, което го имаме като политика с тези млади момчета, това ще стане естествено постепенно, но е факт, че дето се казва, има материал за работа. Наложи ли се да върнете Цветкович в състава, въпреки че се казахте, че се разделяте? Прибързано ли беше решението с тези трима футболиста да не се работи повече? Сега ще го обясня пак наново. Значи, това не е прибързано решение. Това е една стандартна процедура, но с Цветкович ние имахме такава уговорка, че той се тренира с отбора и ако евентуално се наложи да влезе да играе, и така, видяхте го, той влезна и игра на 100%. А може ли да очакваме развитие около неговия договор в положителна насока в такъв случай или не? Не. Едни ще се завърнат за предстоящото дерби срещу ЦСКА, но още един основен футболист няма да може да играе, какъвто Иван Горанов, например. Така е, такива са мачовите и може да се получи и контузия, може да се получи и наказание, но в крайна сметка ние имаме достатъчно играчи, които ще излезат и играят. И това е. Вашия коментар за реакцията на Моци след като вкара Дуспара до стамо пред сините фенове? Значи, това се е негово решение. Аз мога да кажа само, че не може за мене пред едни фенове, които си обичат отбора, които си подкрепят отбора, живеят с него и да бъдат провокирани. Мисля, че не е нормално. Вие сте работили с него, само адреналин ли беше това? Не, той трябва да отговоря, аз не мога заради него да отговарям.